Казвам се Ралица Страшмирова Иванова. Работя главен счетоводител и съм от град Русе. Аз съм и майка, имам прекрасна дъщеря Мартина, която е в трети клас. Много послушно и добро дете. Сега ние живеем в София. Така се случва в живота ни. Живеем двете самички и решихме да си вземем апартамент. На моята дъщеря най-много и харесва площадката в комплекса, както и нейната стая, разбира се. Цвета, който сама си е избрала. Къде е твоята? Къде? Тук вижда ли се вашия апартамент? Не. Не? На къде гледа той нататък? Натам ли сме? Здраве. Добре, давай нататък да ходим. Преди, когато живеехме под наем, не си струваше толкова, колкото тука. Не е добре да се живее под наем, защото се съобразяваш с хазяи. Много често сменяхме квартири поради продажба на апартаменти и не е сигурно, особено когато имаш дете. Въпреки, че имам ипотечен кредит, аз не изпитвам страх от това. Какво те накара да избереш банката като партньор? От доста време съм клиент на тази банка и съм доволна от всички тия продукти. И не съм се и колебала за друга банка. Според мен бързо се издават кредити, стига да отговаряш на условията на банката. Сравнително бързо, един месец траеше като технологично време, не защото банката се бави, а просто защото имаше други административни документи, които изискваха време. Ако нашата администрация работи на по-бързи темпове и не се бави толкова с издаването на документите, банката би могла да издаде и по-бързо кредит. За мен свободата е личен комфорт и това жилище ми дава този комфорт. Здрасти, много ми е приятно, влизайте. И това искам да го видите. Ето, това е нашето основно. Допри да го метна в фурната, държа да го видите. Едва ли сте го яли от този момент. Това са кифтаци. Само, че ние ще ги наречеме бъргери, че по-така, нали, в кулинарната лексика е по-популярно. Скумрийките на малки парченца, защото съм направил една страхотна мексиканска супа. Горе-долу почти съм ви разказал всичко, каквото ще има тази вечер. Това са едни много деликатни коктейлчета, защото ти каза морски дарове, нали? Да. Един коктейл, който аз много обичам. Човек винаги може да го импровизира. Разбира се, скариди, но не замразени, а пресни скариди. Вътре има ябълка, не се очудвайте, малко ананас, малко селари, съвсем малко майонеза и скариди, нарезани, то малко лимонче, разбира се. Прекрасно за така начало на едно похапване. И специално днеска видях, че има прясто скумрия. Викам, ще ви направя една страхотна мексиканска супа, която съм ял в Мексико. И накрая, разбира се, идват картофките. Отгоре слагаме, започвам да преглъщам. Слагаме по ума, ония големи сочни ден, моето момче, отвори още малко очите. Отвори още малко очите. И отгоре слагаме ония големите кифтета, видя ли ги? А? Ще може ли да излапеш едно такова? Да. Добре. Ама наистина съм супер щастлив, защото сме наистина първите в тази къща. Днеска майсторите, деца, почти ги срещнахме на вратата. Вие бяхте ли виждали къщичките? Не, само. Не, само. Хипотетично. Сговорна дружина? А? Няколко туби с вино и спива, се казва. Да здраве. Да здраве. Уважаеми зрители, мили приятели, както виждате, няма нищо страшно да поканиш гости, особено на нашия екип. Идваме, почистваме. Нали? Идеално, нали? Не сме останали всичко дармадам.
Донесахме си абсолютно всичко и не се притеснявайте, ако вашата къщичка все още е празна или не сте решили как да я боядисате. Няма страшно. Ние няма да изцапаме, само ще е напълнен с весели и усмихнати хора. Затова да пием за живота е вкусен в пространството, което ние обичаме и наричаме наш хубав и вкусен дом. На здраве!